16 април е ден на българската конституция и професионален празник на юристите в България. Денят се отбелязва от 1991 година по инициатива на Съюза на юристите в страната. Продължава поетапното разхлабване на противоепидемичните мерки. От днес отпадат ограниченията за работа на обектите, разположени в търговските центрове. Данъчна кампания 2021 година е в разгара си, а отстъпка при плащане може да ползваме до 5 май. Това уточни директора на дирекция «Местни данъци и такси» Петрич Илян Цветков. По зрителски сигнал, наш екип отрази неприятен инцидент с припаднало момче на автобусна спирка близо до болница Югозападна. Очаквайте утре вечер от 20 часа поредното издание на предаването «Човешки съдби», в което ще видите пътя на реализирането на една детска мечта. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ в петък, 16 април. Аз съм Любка Мидева. 16 април е ден на българската конституция и професионален празник на юристите в България. Денят се отбелязва от 1991 година по инициатива на Съюза на юристите в България. На тази дата, през 1879 година, е приета Търновската конституция – първата българска конституция, която се превръща в законодателна основа за обществено-икономическото развитие на новоосвободената държава. Конституцията е върховен закон и другите закони не могат да я противоречат. Значението на термина Конституция се е променяло и развивало през вековете. Честит празник на всички юристи! Господин Кобуров, здравейте! Навръх вашият празник, така от името на ръководството и екипа на телевизия БАЦ. Първо искам да ви поздравя вас и вашите колеги, да ви пожелая здраве и дразновение, да продължавате при сърце да вършите работата си, както и досега. И да благодаря за отзивчивото отношение, което имате към нас. Винаги, когато сме ви потърсили, сте на линия и сте удовлетворили питанията, които имаме, за да бъдем в полза, обща полза на обществото. Да, благодаря за хубавите пожелания. Действително, днес е празника на българската конституция. На днешната дата, през 1879 година, е приета Търновската конституция. Това е първата конституция на третата българска държава. И заради това, това е професионалният празник на всички юристи. Днешния хубав слънчев ден искам да поздравя всички, които работят в съдебната система, както с колегите съди, така и служителите, които ежедневно като административен ръководител приканвам да се отнасят с нужното уважение и зачитане на всеки гражданин на община Петрич. Така и колегите прокурори, които изпълняват отговорната задача да реализират наказателната репресия на държавата спрямо хората. И това е много деликатна и трудна работа. Приканвам ги и тях да я вършат така, че и да запазят честта и достоинството и на гражданите, също и колегите адвокати, защото те са една много важна брънка от осъществяването на правораздавателния процес, защото те са хората, които непосредствено могат да помагат и да защитят нарушени права и законни интереси на всеки български гражданин. Пожелавам на всички да са здрави, защото с тази пандемия нещата тази година, която отмина, бяха много тежки. Да са все така всеотдани към професията и да се стараят да я вършат с достоинство. Винаги, както има една стара приказка, всички, които изредихте до тук, ваши колеги, сте между чука и наковалнята. Такава ви е работата. Но вие сте длъжни да спазвате закона и да удовлетворите правно-законовото отношение между двете страни по делата, които разглеждате ежедневно. И в тази връзка, благодарение на добрата организация, която направихте в година на пандемия, вие гледахте дела на общо основание и не спряхте работата си. Абсолютно сте права за това, че няма по... Съдебната система е органът, който е в най-тежка позиция, защото чисто рейтингово ние няма как да имаме висок рейтинг. Защо? Поради простата причина, че във всяко едно дело има губеща страна. Тоест, ние стартираме от неодобрение от около 50%. За разлика от другите професии, в които ако един човек си върши добре работата, около 90-95% ще бъде одобряван.
То при нас дори и перфектно да се върши съдийската работа и работата на служителите и на другите работещи в юридическа професия, винаги ще има недоволни. И това е обективен факт. И ние сме наясно с него и не се оплакваме. Просто всяка една губеща страна има едно така отношение като негативно към съдебната система. Но ние сме призвани да спазваме, както казахте вие, закона. Ние сме призвани да си вършим работата бързо, качествено, а многократно с вас при презентациите на отчетните доклади през годините, вие сте се запознавали с учителите, с очите сте си виждали как ние сме, може би, от съдилищата в Югозападна България, които най-срочно и качествено правораздават. Искам да кажа на гражданите на община Петрич, че районен съд Петрич е една от най-добре работещите институции. И това го казвам на базата на факти, а пред факти и боговете мълчат. Що се отнася до това, което многократно с вас сме говорили, действително много е сложно да се работи в такава ситуация с тази епидемична обстановка. Мисля, че се справихме, не сме прекратявали и преустановявали дейността след тогава, когато в цялата държава съдилищата за известно време не работиха. Работим на общо основание. Постъплението на делата в районния съд Петрич е към момент от, може да обобщим за първите 3 месеца от порядъка на около 50-60 дела на съдя на месец, което е много повече, отколкото останалите съдилища. Продължава поетапното разхлабване на противоепидемичните мерки. От днес, 16 април, отпадат ограниченията за работа на обектите, разположени в търговските центрове. Те ще могат да работят при спазването на строги епидемиологични правила. В магазините ще се влиза само с маска. Ще трябва да се спазва дистанция от поне метър и половина между клиентите и при възможност да се осигуряват 8 квадратни метра на всеки човек. Задължително трябва да има изградени коридори за влизане и излизане, за да не се струпват хора в търговските обекти. Игралните зали и казината също ще могат да възобновят работа от днес. За тях условието е да са заети до максимум 50% от капацитета си. От 12 април вече се допускат културни и развлекателни мероприятия, фестивали, кина, театри, циркови представления, сценични прояви, концерти, музеи, галерии, библиотеки, занаяти от танцовото, творческото и музикалното изкуство, при използване на не повече от 30% от капацитета на помещенията, спазване на физическа дистанция от най-малко метър и половина, носене на защитни маски за лице и използване само на седящи места за концерти, фестивали, театри, циркови представления и други сценични прояви. От 12 април отвориха и заведенията за хранене и развлечение при използване на не повече от 50% от капацитета им, ограничено работно време между 6 и 23 часа. Последни, от 29 април, ще бъдат отворени дискотеки, бар-клубове, пиано-барове, бар-вариете и нощни барове при използване на не повече от 50% от техния капацитет. Данъчна кампания 2021 година е в разгара си, а отстъпка при плащане може да ползваме до 5 май. Това уточни директора на дирекция местни данъци и такси Петрич Илян Цветков. Тази година плащането върви спокойно, за разлика от миналата, в по-тежките условия на пандемия. Наблюдава се тенденция за увеличен интерес към плащането на налозите чрез банкова карта на посттерминал, докато използването на онлайн услугите на дирекцията все още плахо навлизат сред гражданите. Заради предстоящите великденски празници и многото почивни дни, 5 май е крайният срок за ползването на 5%-ната отстъпка. Господин Цветков, тече данъчна кампания 2021. Какви са наблюденията по отношение на събираемост от страна на жителите на община Петрич? Да, наистина тази година тече, мога да кажа, в нормалните срокове, тъй като знаем, че миналата година беше удължен срока за 5% отстъпка до 30 юни. Тази година крайният срок за плащане на задълженията за 2021 година с отстъпка 5% е 5 май, първият работен ден след великденските празници. Във връзка с това, нали, отчитаме, че за същия период, ако трябва да ги сравняваме прямо миналата година, събираемостта е на по-високи нива, което всъщност е нормално, тъй като тогава бяхме, смисъл,
поради пандемията беха затворени, повечето хора се притесняваха да идват и на тази база върви в нормални темпове кампанията. Имате интернет услуга, която предлагате и заплащане с посттерминал тук на място в поделението на данъчна служба. Започнаха ли хората вече да използват тези два вида услуги? Ами да, особено посттерминала се предпочита вече от голям брой данъчно задължени лица, говорим и фирми, и физически лица. За онлайн плащанията, за съжаление, все още е така сравнително малък броя от на хората, които го използват. Апелирам. Какво е нужно? Необходимо е да дойдат поне веднъж, за да можем да ги идентифицираме, като си носят личната карта, да си получат КИН код, след което да си направят регистрацията в сайта, който го има и на сайта на общината, има връзка към този сайт и оттам вече с дебитна карта те могат да си ги погасат. Което лично за мен е удобно, вече нали, в 21 век не казваме, че е модерно, за мен е нормално и по този начин се избягват и опашка, забавяне и така нататък, просто и плащането се отразява веднага в нашата система, т.е. нямат притеснения хората. А какво сочи статистиката по отношение на вашите впечатления за това на редовните платци? От коя възрастова така граница са те? Обикновено по-възрастните хора може би са по-коректни в това отношение. Ами да, това си е тенденция, не ми просто хората, които са си на по-голяма възраст, смисъл в предпенсионна и пенсионна възраст, те си имат финансова дисциплина, което го свързваме след нали, с нашето минало. Забелязваме също така, че вече и младите хора се ориентират и си плащат на време. Пак казвам, 5% отстъпка не се заподценяваме. Когато имаме една-две коли, жилище, говорим примерно за сравнително добра сума, която вие си ги спестявате, а другото, нали, което така обща приказка, която е известна, нали, че данъци не могат да се избягват. Затова апелираме към хората. Спазвайте си срокове, ползвайте си отстъпките, така че това е в плюс и на хората, също и в плюс на общината. По зрителски сигнал, наш екип отрази неприятен инцидент с припаднало момче на автобусната спирка близо до болница Югозападна. Любопитно е, че след като дошла бърза помощ, момчето избягало. Вижте разказ от първо лице на пряк свидетел на инцидента. Уважаеми зрители, пореден неприятен инцидент тук до болница Рокфелер в община Петрич. Добър ден! Да ни разкажете какво стана? Той разговаряше с мен, аз седех тук. Кой разговаряше? Това момче, дето падна. Какво му беше? Еми, нямаше му нищо, разговаряше с мене и... Ма бето не знам какво беше, защото на времето ми беше комшия от Кранжилица. Сега тук живее в Петрич. И сега тук аз седа, чекам рейса за Михнало. И он разговаряше с мен и къси стоеше. И така назад и падна там се удари на цемент от глава. Припадна ли? Ми не знам, аз не знам да е припадал това момче. Младо ли е? Колко? Младо е. Ето колкото вас. Да. Кой се обади на бърза помощ? Еми аз го задържах така да му покажа помощ, дигна го и малко така се поръши. Подсвести се малко? Малко се подсвести и го забършах и обади се една момичка тук, викам обади се на бърза помощ, да дойде до дека дойде и он забега на нами и не мога да задържа. С едно момче, шофьор ли на ресо беше, не знам. Що е забягнал като му е лошо? Еми, вика оставете ме аз кия да се избърша и... И ние го държим, он забега и през пъто мина нататък. Отказа услугите на бърза помощ? Да, отказа. Да. Как се го обяснява? Не мога да кажа как се го обяснява. Пиян е, не знае нищо. Не е пиян. Не. Той на времето в главата мозъко нещо не е бил добре. Правена операция на баба Ванга, гледачката на нейна Етърва е син и она го оприва операция в София там. Значи момчето не е добре така? И има ли нещо, няма ли нещо, но оно си знае. Иначе добре, не пие, не пуши. Добре, благодаря. Но отказа да го откараме в болница. Срага го да не го задържа там и бега. Очаквайте утре вечер от 20 часа.
поредното издание на предаването «Човешки съдби», в което ще видите пътя на реализирането на една детска мечта – производството на хляб. За началото, мечтите и хляба в цялостният му производствен процес гледайте утре вечер от 20 часа. Завърших, започнах да си поставям една по една целите, започнах да ги изпълнявам и лека по лека всичко тръгна. Вече работя трета година с хлебопекарната. Радвам се, че работя, благодарен съм. Трудно беше в началото, както всяко начало е трудно, но мисля, че се справям добре и вървя в правилна посока. Сега ти си един от малкото примери за млади хора, които си поставят цели и ги следват неотлъчно, за да ги изпълняват. Обикновено младите хора са малко по-така лекомислени в това отношение. Тук при теб работата е трудна. Отново казвам, вие цяла вечер сте на линия, за да направите хляба. Не се плашиш от това? Не, не напълно. Просто когато знаеш какво искаш, като си поставиш правилните цели, ти ги следваш, докато ги изпълниш. Може да отнеме време, определено време, месец, два, година, но щом съм си поставя за цел, трябва да го изпълня на 100%. Сега си на 22 години, т.е. колко годишен си бил, когато си започнал така бизнеса с хлебопроизводството? На 19. Точно след като завърших, аз завърших 2018 година. 2018 година, ноември месец, на 15 ноември, аз започнах да работя вече. С кого работиш в момента тук? Семейството до тебе ли е? Помага ли ти? Подкрепя ли те? Семейството работи заедно с мене. Моите близки, семейството са ми голяма подкрепа, поради причината, че те ми дават кураж, сила и когато виждам, че е трудно, те ме подкрепят, за което съм много благодарен и така всички вървим заедно напред. Аз работя от 15 годишен и винаги съм работил, поради причината, че когато сам си докарваш доходите, знаеш да цениш и една идея е си по-отговорен. Работил съм в заведения, в ресторанти. Докато бях 12-ти клас, аз работих в пиано бар, което също ми е дало много като ред, дисциплина и знам, че като искам нещо, трябва да го изпълня на 100%. Не го ли изпълня, значи няма дошло времето. Беласица тръгва за Сливница с най-доброто. Спортните новини представя Ташко Солотов. Само две възстановителни тренировки успя да проведе старши треньорът на мъжкия отбор на ОФК Беласица Саши Симонович за матча срещу сливнички герой, който ще се играе в събота в Сливница. За този двобой на разположение Симонович ще бъде десно фланговият Атанас Карачоров след изтърпяно наказание. Очаква се от него да внесе свежест в отбора и заедно с другия бързонок футболист Иван Киров от една страна и Живко Димитров от другата да създава доста неприятности в защита на домакините. От дълго време насам наставник на петричкия тим Саша Симонович не е имал възможност да разчита на всички налични футболисти. Едва след последната тренировка той ще обяви 18-те за гостуването в Сливница. Отборът на Беласица загуби доста точки от началото на поредния дел на първенството и при това положение се очертава матчът срещу сливнишки герои да се играе за престиж и да се измие част от негативизма, който се натрупа сред подмалата общественост след серията от неудачи. Очаква се на вратата за да стане Захари Димитров, пред него Атанас Карачоров, Атанас Димитров, Костадин Николов, Владимир Гогов, Аспрук Шамкалов, Симеон Бояджиев, Марти Таушанов, Живко Димитров, Александър Смилков, Стиван Кирилов. Наставникът на домакините Петър Малинов сподели, че няма да може да разчита на 6 основни създатели поради болест и контузии. Очакване изключително труден мастер, ще един от най-добрите отбори в групата Беласица. Излизаме на пълно мобилизиране терена, за да завършим с успех двобоя, допълни Малинов.
Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАТ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа. Днес облачността ще остане променлива. След обяд ще е по-често значителна и на места в планинските източни райони ще превали слаб дъжд. В отделни райони и ще прегърми. Ще духа доумерен, северо-западен, в източните райони северен вятър, с който ще проникне по-студен въздух. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса. Във вторник и сряда вятърът ще отслабне. Ще се обърне от северо-исток, през първия ден временно ще се усили и с него дневните температури още малко ще се понижат. Максималните ще бъдат предимно между 10 и 15 градуса. Облачността ще бъде по-често значителна и на места във вторник, в източната половина от страната, а в сряда в западната ще превали дъжд. В планините над 1200 метра – сняг.